Цял ден бяха момчетата. Цял ден. От сутринта бяха по пътища. Бяха първо на Балчишкия път, после ходеха до Свещаро. Снощи имаше момчета от нашите, дето имаха за вчерашния ден по 350-400 км в окръга. Първо сме хора и се поставяш на място на бедстващите. Нали, ако ние сме там, ще бъдем много доволни и благодарни, ако някой се наеми да тръгне, да стигне до нас, да ни помогне. После за нас стои все пак едно предизвикателство. Зато и ги подготвям и тези джипови и си ги правим. Ние сме групичка с джипови, подготвени за офроуд и се събираме и караме. По състезания ходим, от когато има, нали, участване в състезания. И познат на момче от нашата групичка се обади и каза, че бедства на пътя между Добрич и Варна до село Новаково, на отбивката на Новаково. И каза, че в съседната кола има бременно момиче, което също бедства и са от няколко часа вече там и помоли за помощ. Се организирахме 5-6 джипа. И решихме да пробием до тях, да стигнем до тях, да можем да им помогнем. На изхода за Варна имаше полиция, не напуснаха да минем. Обяснихме им, че отиваме да помагаме на бедстващи хора, нали, не отиваме да се забавляваме. Зато и сме се организирали група, за да можем да помогнем, при което пак не беше отказано да бъдем пуснати и се наложи да напуснем града по черните пътища. Бих апелирал към тях, когато видят, че сме група организирана с подготвени машини, доколко са може да съдействат, нали, не да навръщат затворения пътя, няма да минете. Зато и сме група от няколко автомобила, да може да се помагаме, да се теглим, да излизаме, когато се късаме. Не отиваме да правим зулуми и бели, отиваме да помагаме. Ако има от тяхна страна някакво съдействие, съответно и от наша страна има съдействие, защото вадим закъсалите коли и са изчиства пътя, за да може да мине снегопочистваща техника евентуално. Пробихме си път по черно, след няколко километра излязахме пак на главния път Варна-Добрич и така стигнахме до Новако, където помогнахме на... Де факто той там беше един бус с шофьора си, който беше закъсал, бременната с съпруга си и с още един човек и може би на километър от тях имаше още един бус, който и него изстигнахме. Бяха щастливи, нормално след дълъг престой в колата си, да са доволни, че са стигнали до тях и ще бъдат извадени от снега. В колко часа успяхте да се завърнете в Добрич? Ами точно не мога да кажа, но може би към 11 часа беше. 23 часа, да. Да, няма машина, която да не закъса. Винаги може да закъсаш и ние сме закъсвали, сме оставали. Но лебедки, въжета, след няколко часа излизаме. Няма всъде ход, който да не остава. Не се броят такива неща, също не броим такива неща. Някой маха, виждаш, че в затруднение не можеш да излезе, спираш, закачаш, вадиш и продължаваш.